Второто условие е да си образован. Ето как се процедира тук. Хора, отявлени четци, в тяхното неставане решават да измислят нови и удобни начини за въвличане максимално много хора в техните активности с егоистичната подбуда да има повече като тях самите. По този начин те си осигуряват възможности за комуникация с себе подобни, защото иначе те са обречени на изолирано, перманентно изгнаничество, озлобявайки се и вгорчавайки живота на всеки, който няма думата при въвеждането на политиките им. За задължението децата да не стават за нищо можем да благодарим на господин Ян Амос, основоположника на педагогиката. Тази наука има за цел да комбинира детска психология с основни понятия от светознанието и в резултат да се появи началната педагогика. Занимания с малки деца до завършване на образователната степен основно образование. Идеята на този подход е инклюзивен, въвличащ всички без оглед на техните интелектуални и материални способности. Това не се харесало на мнозина и така се появили частните училища и онези за лица с специални образователни потребности. В самото начало се търсили познания по четене, писане и смятане, а днес изискванията са подробно описани в сайта на Министерството на образованието, раздел учебни програми по класове. Други почетни фигури, отговорни за нашето насилствено неставане, са Платон, поред когото образованието било нужно, за да има кой да управлява държавите, Джон Дюи, по мнението на когото образованието има за цел да развие способности за критично мислене и зараждане на чувство за социален дълг. Теориите на педагогите Хауърд Гарднер, Жан Пиаже, Мария Монтесори, Лев Виготски са само част от дългия списък на школи, методики и системи на предполагаемо ефективно образование, резултатите от които дават отражения на днешното ни образователно статукво. Това статукво представлява формално задължително образование, разделено на 3 етапа. Основно, подготвително или прогимназиално и гимназиално. Дипломата, която човек получава в крайния стадий от проведеното обучение, служи като изкаран психотест или шофьорски курс за всички дейности напред в кариерното развитие на индивида. Днес изключения правят професиите, които не изискват подобно свидетелство като основа, върху която се налага да се гради опит. Те изискват така нареченото неформално образование или образование, получено чрез директно практикуване на даден занаят. Практическото обучение може да е както част от формалното, така и от неформалното. Но общото е, че се осъществява посредством активно участие в изготвянето на проекти. Образователните форми, дистанционни и традиционни, не предопределят качеството на обучението, нито ефективността на преподадения материал. Тяхното разделение е предпоставка за получаване на определен набор от улеснения по време на ученето. Така за едни дигиталното обучение по занаяти ще е по-удобно за асимилация, в сравнение с традиционното. Въпреки че основният начин за демонстрация на занаятчийски познания е чрез традиционна практика, физически осъществена чрез сетивни и двигателни части и органи. Тук решаващи фактори при избор на форма на обучение ще са бъдещи намерения за практика на наученото, наложителен или фриволен характер на обучителния материал, търсене на поле за изява след придобиване на определен набор от познания и доста други. Избора на образователен формат може да категоризира обучението като прогресивно, при което акцента да пада върху обучаващия се и неговото развитие. Такова образование се смята за частно и може да се провежда он или офлайн, стига да довежда до постигане на заложените образователни цели. Стига с толкова теория. Всичко казано до тук показва, че човек е замислен да не става за нищо. Всички сме задължени да учим, някои не спираме цял живот, а други пък правят плавен, но интелигентен преход между теория и практика, след което продължават да намират потребност от неставането си. Представете си колко неефективни мерки за екзистенциална схематизация ще се предприемат, ако хората ставаха за всичко. Един учил едно, пък го викат да става за друго.
то това не звучи много сериозно. Затова дължим неставането си както на книгите, така и на качественото обучение. В противен случай бихме ставали за всичко, по всяко време и с всички сили.